Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на плаж Траката. Времето е страшно горещо. Но тук е много тихо и спокойно. Водата е много чиста. Днеска реших да сменим плажа. И сега ще ви го покажа. Много малък плаж, но малко хора го знаят, паркингът е безплатен. Слиза се почти до рибарските лодки. И най-важно, че тук, когато има вълнение, както днес имаше бурен вятър и големи вълни на този плаж, виждате къде е фара, тук е залив местото и няма никакви вълни. Водата е чиста. Много топла, понеже е плитко тук. И за лицата е голям кеф да се къпят в топлата водичка. Плаж Траката се намира на 10 км от центъра на Варна. Плажът е чист. Днеска температурата на въздуха също много висока, около 40 градуса е. Просто е голяма жега. Сега ще отидем на пристанището, където са рибарите. Да се договорим за една лодка, да направим една кратка разходка за дружба. Ето и ресторанта с страхотна панорама е. Тук естествено в края на залива винаги се събират както на крайния водорасли. Ресторантът е страхотен. След малко ще го посетим и него. Тук е най-известният ресторант Немо. Ще опитаме рибката и мидите.
зарган, калкан, лефер, опизнете, рибни супи, лихмус. Ще видим какво ще обядаме днеска. А! Утре тук е съвидим. За лодката ли, батице? Ами, като... Аз тама не идвам да се договоря с тебе, но айде утре ще дойда пак. И ми утре към 10. Добре. Колко човек? Риба. А, дома сме само. Риба имаш ли днес? Не, ние не сме не сте влизали. Аз сега ден без на 6. Да. Добре. Мерси много. Утре ще взема телефона. Да, бат. Ицо се замина. Щеше да ни боже на разходка. Разходката от слотка отпада. Но затова ще ви покажа кея с рибарските лодки на рибарите в траката. Ето тук има ефтин кафе автомат, който иска. Тук между другото на кея се провеждат и водолазни курсове от една варненска фирма. Който иска може да се запише и да изкара водолазните курсове. Някъде около 1000 лева струва курса. Важи за цяла Европа. Едно малко кейче тук. Да видим дали ще му издържи. И сега му държи. Сега ще ви покажа някоя друга яхта. А това тук е радарна станция. Която контролира корабите. Ето ги рибарските мрежи на рибарите. Мрежата, но както казах, няма риба, никаква риба. Страшно е красиво тук.
И така, аз съм на морето, приятели. Слагайте лайкове. Ще ви показвам хубави места. Този плаж е уникален тук, че няма такъв народ. Малко хора го знаят. Искам да избягам тия големите плажове като Аспарухово, Свети Константин Елена. Просто няма как да паркирате там. Много коли. Златни пясъци, да хващате ход, да плащате Албена. И тук е море. Около Варна. Даже една от летуващите жени каза, че вчера са появили 4 делфина. Тук близо до самия плаж. Била е голяма атракция и са наблюдавали, всички са снимали. Просто съм го изтървал това нещо. Ето вижте каква е голяма лодка с двигател дизелов. Много стара лодка. И яхта Албатрос. Която ще се ремонтира. О, върти са перката. И корабче за разходка с лодка. Страхотно време за плаж днеска. Като е ресторанта, на тераста на ресторанта. Ресторант Пефе. С външна градина. Сега ще ви покажа на Немо терасата, ресторант Немо. Ето тук ще бъдем. Това беше всичко от мене, приятели, от раката за плажите на море. И до нови срещи в YouTube. Слагайте лайкове, подписвайте се, обичам ви всички.